Здравейте, аз съм Николай. Чакай да се направя. Така. Сега ще направим така. Някой нацепи. Съжалявам, че не мога да купя. Аз нямам броня. Само един железен меч. Не искам да си ям фукта. Какво? Така, първия ни убит монстър. Добре. Първо правя така. Както вие знаете, не е нужно да правите от инвентар. Просто, примерно, кожния нагръбник. Правим и така с ляв бутон. Да, чухте, с ляв бутон. И сме готови. Така, първото изпитание е с монстъри. Така, пусна ми вещица. Ти мене ще отравиш. Да. Още в началото си пия на легендар. Явно е легендарката, де. С монстерите минахме. След като минем нещо, това е лоша. Ще спра епизода, защото мъря. Надявам се да ви е харесал. Лайквайте, сабскрайбвайте и чао!